Здравейте, казвам се Живко Петров и ще бъда лектор в рамките на курса C++ Fundamentals. Аз съм строителен инженер, като се занимавам изцяло с преподаване и програмиране на C++ от над 5 години. В момента се занимавам с роботика, като опитът и интересите ми също включват разработка на игри, алгоритми и оптимизация на код. В рамките на курса C++ Fundamentals ще наблегнем на основния синтаксис на езика, както и работа с функции. Това ще ни позволи да следваме всички модерни тенденции при писане на лесно четим код. Ще разгледаме в детайли линейни структури от данни, които са част от стандартната библиотека STL. В това число влизат масиви, вектори, листове и стрингове. Няма да пропуснем и важни фичери, като работа с потоци. Разбира се, всичко това ще става на модерния стандарт C++ 14. Курсът C++ Fundamentals е подходящ за хора, които успешно са преминали C++ Basics или имат еквивалентни базови познания по C++. Също така е подходящ за хора, които искат да се изцапат ръцете, като се гмурнат надълбоко в свят, в който може да се пише на по-ниско ниво и в който няма garbage collector. Ако успях да ви заинтригувам, не се чудете, а се запишете още днес. Очаквам.